Здравейте! Днес пътуваме към Ню Йорк да посетим един наш приятел, който живее на 30-40 минути от Ню Йорк. Но по пътя спряхме тук, защото имаме уговорен тест драйв за един невероятен автомобил. Казва се Тесла. Това е изцяло електрически автомобил, много висок клас и изключително бърз. Така че с нетърпение очакваме да го опитаме. Явно този мол е в някакъв по-заможен квартал, защото има изложени други коли в мола. Има един Rolls-Royce и едно Bentley. Ето едно изложено Porsche 911 Turbo S. Изключително бърза кола. Ето, че пристигаме. Ето го и въпросния автомобил. Невероятно изглежда със страхотен дизайн. И понеже двигателя се намира по шасито, на мястото на двигателя има още място за багаж. И шасито на колата. Както виждате, всичко е много минималистично. Доколкото знам, това отзад е двигателя. Ето така изглежда отвътре. Всичко се контролира от този голям тачскрин, като огромен iPad. Иначе всичко вътре е изключително качествено направено. Едно от феноменалните неща на тази кола е колко бързо ускорява от 0 до 100 за 3,2 секунди. Това е нещо, което със сигурност ще изпробваме. И така, най-накрая дойде времето за нашия тест драйв. Бяха ни показани и разяснени почти всички функции на колата. Всяка една от тях се управлява единствено от огромния тачскрин, като температурата в купето, също има задна камера. С докосване на екрана се включва и подгряването на седалките, както на предните, така и на задните. Автомобил разполага и с панорамен покрив и ако искате да го отворите, просто приплъзгвате пръста по екрана, където има картинка на покрива на колата и той се отваря. Автомобил разполага и с въздушно окачване, което позволява да се регулира височината на колата и отново това става, използвайки големия тачскрин. Когато се движите по магистрала с по-голяма скорост, колата автоматично става по-ниска за по-голяма стабилност. Също така може да се регулира съпротивлението на волана, да бъде по-твърд и спортен или по-мек и комфортен, или пък третото положение е балансиран. Разбира се, всичко това отново става само с преплъзване на пръст по големия дисплей и настройките могат да се променят дори по време на движение. Колата има 691 конски сили. Това е невероятно бърз и мощен автомобил с 4 задвижващи колела, ускорява от 0 до 100 за 3,2 секунди. Има мотор за предните колела и втори мотор за задните. Ускорението има две настройки – спортен режим и безумен или лут режим. Познайте на кой режим я настрои. Колата има връзка с интернет и можеш да слушаш радиа от целия свят. Разбира се, веднага изпробвахме и потърсихме сливенско радио и познайте какво? Слушахме българско, сливенско радио и българска реч през цялото време. В момента се готвим да слушаме сливенско радио. Wow! It's pretty cool, isn't it? Wow, I didn't expect that. Разбира се, има вградена навигация, която използва Google Maps и в навигацията има списък с всички станции за зареждане и винаги можеш да намериш най-близката до локацията, на която се намираш. Колата няма стартер. Всичко, което трябва да се направи, е да се натисне спирачката и да се включи на скорост. Интересното е, че не се чува никакъв шум от двигател, просто защото той е електрически. И дори е малко странно, че не се чува никакъв шум на двигателя, с който сме свикнали, но всичко, което се чува е външния шум и шума от съприкосновението на гумите с асфалта. Шофирането на този автомобил беше огромно удоволствие.
За моя изненада продължи по-дълго, отколкото очаквах, така че успях да му се насладя максимално. Ще бъде изтеглена голямата награда. Чувате ли българската реч? На няколко пъти успях да опитам безумно бързото му ускорение. За съжаление на видеото не си личи колко бързо ускорява, но повярвайте ми, наистина е бързо. Залепя ти гърба за седалката и както виждаш на огледалото колата за теб, след 2-3 секундно ускорение, колата за теб просто е изчезнала. Такова ускорение е типично за суперспортните коли от рода на Ферари, Порше, Ламборджини, но те не предлагат комфорта, който Тесла предлага. You ready, honey? I didn't get the chance to answer. Too busy getting thrown in the sea, right? Така че Тесла са постигнали прекрасна комбинация между комфорт, бързина типична за суперспортните коли и екологичност. Разбира се, най-големият минус при електрическите автомобили остават батериите. С едно зареждане се минава около 480 км и за да се зареди напълно една батерия ще отнеме цяла нощ зареждане, ако го правите в домашни условия. Иначе станциите, които Тесла изграждат, могат да заредят батерията за 30 минути с достатъчно ток, за да измине 290 км. Приключвам с моето аматьорско автовидео. Знам, че не е като професионална презентация, снимана с няколко камери и за която са отишли часове работа, но поне добихте някаква малка представа за автомобила. Специални благодарности на моята съпруга, която игра роля на оператор. Разбира се, видеото е бледа представа на истинското изживяване, така че ако имате шанс да тествате този автомобил някога, не го пропускайте.